Звезда, който има така една от водещите фирми за Search Engine оптимизация, да ни разкаже сложните неща по лесния начин. Той се занимава с много дълбоки неща от сорта на да проучва и хафа как работи Google, включително с техники от, да кажем, семантични технологии. Прави разни ботове и задава целия интернет, но сега май ще ви говоря за по-простички неща, така че давам думата. Приятели всички. Как? Чувам ли се? Благодаря на някои, че ме покани. SEO. Няма да добавим детали. И аз реших за първ път да ще говоря това нещо, как да бъде търсачка. Тоест, идеята да покажа някаква идеология. Идеология на как работи търсачката. Отгоре. Тоест, вие като хората, които ще програмирате, които ще се интересуват това нещо, които ще правят дизайн. Може да смениш това право с другия микрофон. Малко е по-сигурно. Включи си го пак. Дръпни го или си? Проба. Окей. Идеята е да погледнем отгоре. Да погледнем отгоре схематично. Не, естествено тази информация не е публична. Ние нямаме информация как точно работи, но ние имаме поглед върху това, правейки нещо, виждаме резултати. Правейки ето, виждаме резултати. Има страшно много разработки, има страшно много анализи как работят търсачките. Има страшно много инструменти. Да погледнем отгоре как работи това чудо. И няма да разглеждаме как се пише тайтъл, как се формира снипета на резултатите, откъде да купуваме линкове, как да съборим сайта на конкурента и така нататък. И ще гледаме отгоре. Отгоре нещата, според мен това е начинът и това е правилното. А и след лекцията на Кристалина разбрах, че съм учил на вълната. Така, кой съм аз? Аз съм Геннадий Воробьов. Работя Optimization BG, където се занимава с SEO. Също така, наскоро адаптирахме едни инструменти. Общо дете, SEO-то се промени доста. SEO-то не е това, което беше преди година, преди две години и така, особено в България. Какво точно се промени? Промени се търсачката. Алгоритмите се менят, алгоритмите се подобряват, появяват се страшно много фактори, социални активности, появяват се нови устройства, които също трябва да влияят върху класирането, трябва да влияят върху алгоритмите. И аз мисля, че сме фанали правилна вълна да задълбаем в наши разработки, в наши инструменти и да анализираме нещата по един професионален, теоретично подкрепен начин. Наскоро адаптирахме продвигател BG, което е инструмент за... Говорим за България, т.е. на това са кефа, че поне инструментите, които правим, те са за България, защото повечето международни инструменти, които има и които се използват, не са адаптирани за България, защото пазарът е малък, не са ни интересни и така нататък. Няма платежоспособни SEO-та. Продвигател BG е база с български ключови думи и абсолютно целият български интернет, който се класира в българския Google. Да, може да видите кой как се класира, кой как е паднал през последния апдейт, дали вървите нагоре, дали вървите надолу в позиции, измерено в позиции, честотност и така нататък. Също така се задълбаваме в веб-анализ и наскоро адаптирахме един инструмент RingoStat, който прави мега яко, поне за мен смисъл, аз му се кефя като дете. Това е анализ на телефонните обаждания. Вие можете да виждате кой канал, колко обаждания ви генерира. Пуснали сте Facebook, пуснали сте AdWords, пуснали сте, оптимизирате сайта, имейл кампания, банер сте направили. Всичко това вече може да се следи. Проследяваме телефонните обаждания, т.е. И това, с това нещо затворихме дупката, сериозната дупка веб-анализа, когато данните излизат офлайн. Това, което имаме онлайн, всичко може да се мери. Т.е. попълване на заявка, изпращане на форма, попълване на заявка, онлайн покупка с e-commerce tracking на Google Analytics, се траква лесно, всичко това вече се мери. Въпросът е какво правим с офлайн данни, специално за телефоните, те също се мерят, но това много ме се кефира. Ние сме Google партнер, аз съм сертифициран специалист по Google Analytics и Google AdWords. Окей, по същество, как работи търсачката? Това е една схема, тази отгоре. Колежката от офиса я направи, доста е, тя си я направи, тя кара един курс, SEO курс, и в рамките на курса има задача да напишат схемата на търсачката как работи.
картинката отгоре на руски. Аз ще помоля после да я преведа на български, така че да си имаме и да си го знаем. Ние ще работим по ето тези три блока. От дясно на ляво. Дясно, после ляво, после в центъра. Тоест, първо ще разгледаме ето тук в дясно долу. Това е интернета. Това е интернета, който трябва да сканира Google. Който трябва да сканира търсачката. Това е сериозна задача. После минаваме през търсенето на потребителя, т.е. какво търси потребителя, какво прави Google, когато потребителя търси. И след това ще изгледаме как работи алгоритъма и какво представлява той. Така, интернет. Значи, ако има въпроси, задавайте ги на живо да ги коментираме. Интернет. От какво се изстои интернет? Това са, нали, за Google, за краулера му и за принципа на търсачка, това са документи. Това са най-различни документи. Какви са те? Те могат да бъдат HTML, картинки, видеа, до PDF и различни таблици и така нататък. Всичко това се сканира. Тоест, целта на Google е да намери всичко това и да го запази. Задачата не е лесна, защото трябва да са страшно много ресурси и да е евтина. Също така, коментирахме с едни колеги от Украина, които разработват едни сериозни софтуери за SEO специално. Те казват, примерно, да сканираш целия интернет ти коства минимум 50 000 долара на месец. Говорим желязо, софтуер и така нататък. Значи всичко това трябва да се сканира. Първо, всичко това трябва да се намери. Как търсачката намира документи? Това е ключов въпрос. И така, как търсачката намира документи? Първото, което всички знаем, това са препратки. Т.е. бота посещава един сайт, вижда препратка. Посещава тази препратка, ако е нова, индексира я, ако е стара, гледа дали се е променила, ако се е променила, пак отново я променя. Отново обновява кеша и дава прясна копия. Това е само единия начин. Има и страшно много начини, по които един документ може да влезе в индекса на търсачката. Всъщност до индекса още не сме стигнали, просто да я види търсачката, т.е. да види робота. Второто нещо е Google. Това е Google Webmaster Tool. Това е пряк инструмент на Google, който дава прясна информация за това какво се случва с вашия сайт. С помощта на сайт мап, нали, карта на сайта, може да изпратите списък с вашите URL адреси и без да има препратки към ваш сайт, сайта ви може да бъде посетен от бот. С помощта на команда Google Fetch. Така, другото интересно, което е. Всички тулбарчета, които всеки си слага по браузерите, от най-популярни до не най-популярни, някои от тях имат договорка, или по-скоро Google има договорка с тях, да получават данни. И съответно някои данни и нашата история на браузването, какви сайтове посещаваме, какво правим в тях, какво правим с този тулбар, всичко това може да се изпраща до Google. Естествено, самия браузър. Самия браузър, Google Chrome, е създаден не само да бъде браузър, но и да бъде като колекционер на данни, които пряко отиват в Google. Т.е. всичко това, което правите вие в Google Chrome, задължително ще ходи в Google. Т.е. Google, освен че е търсачка, това е една сериозна база от данни. От база данни на всеки нас, на всеки един от нас. Google Analytics, сайтовете, които имат инсталиран код на Google Analytics, всеки един посетен URL адрес се препраща в така се нарече специална опашка и Google бота идва и съответно вижда тези страници. Тоест не само препратки, тук забравяйте да спомена и Gmail и така нататък. Какъв е най-якият пример? Разработва се демо-версията на сайт, демо-версията. Той е качал някакъв демо-поддомейн. И какво се случва? Този поддомейн се отваря примерно само от девелопер, дизайнер, от клиента. Никъде няма линкове към него. И какво се случва? А примерно това е редизайн. Редизайн, който изцяло показва същото, което се показва и на основния домейн, на главния сайт, с разлика в дизайн и така нататък. И какво се случва? Тази версия влиза в индекса и Google вижда този URL адрес, влиза в демо версията и сканира целия сайт. По този начин си получаваме един много як доплащен целия сайт с помощта на тази демо версия. Тоест това са примери, реални примери, с които и ние се сблъскваме и продължаваме да се сблъскваме, защото клиентите си правят неща, за които ние не знаем или за които не ни говорят. И след това се случва такива проблеми. Добра, чакате ли при редизайнът да са Google Analytics в демо сайта?
оптимизация. Тоест, ако имаме работен сайт, дали когато го редизайнаме, ако говорим анализ с демо сайта, това дали се отрази на състоянието на реалния сайт? Не. Така, окей. Google по някакъв начин разбалва нашите документи по един от тези начини. Има най-различни ботове, които посещават нашите сайтове. Това са само Google ботовете на Google, това не са всички. Google бот е основният бот, който обикаля и гледа целият интернет. Има отделен бот за news, за новини. Съответно той трябва да е по-бърз, защото новините се пълват с огромна скорост. Отделно за видео, отделно за изображение и така нататък. Всички тези краулери или един от тях поне влиза в вашия сайт, съответно го сканира. Какво се случва след това? Влиза в една страница, в един документ. Тоест дали страница, дали просто разглеждаме всички страници като документи. И минаваме на първо филтриране и бота отвърля тези, които са кофти страници. Мало важни наказани сайтове и тези сайтове, които не му харесват по една или друга причина. Сайтове и документи. Определяме тематиката, т.е. за какво става въпрос. Дали това е новина, дали това е изображение и така нататък. И съответно, след като сме определили тематика, се пуска нов бот. Ако е изображение Google Image, ако е видео Google Video бот, ако е новини, идва новинарския бот и го гледа. Съответно, бота влиза и нали, ако сме спазили всички тези неща, Google бота влиза и сканира всички други документи, които има вътре. Препрати към които има вътре. Важен е въпросът за crawling control. Crawling control е нали, контрол на честотата на посещението на вашия бот. Бота, ако примерно се направи един скрипт как обикаля бота из вашия сайт, не може да... по никаква логика не се обяснява. Тоест, няма никаква логика как обикаля този документите в вашия сайт. Бота идва с някакъв лимит. За този сайт днес имам 10 секунди и да видя 20 страници. Гледа 20 страници случайно и заминавам. В нашия въпрос и задачата, която решаваме, често това е да увеличим краулинг бюджет. Краулинг бюджет, т.е. да увеличим този лимит, който има Googlebot към нас. След това преминава към второ филтриране. Филтрират се спам страници, дублирано съдържание. Страници с вируси и грешки. Грешки какви могат да бъдат? Това са грешки в HTTP header 404 или 400 нещо си, или 500 и така нататък. Те не влизат в индекса, но влизат в отчета в Google Webmaster Tool, където може да ги видите спокойно, ако се верифицирате сайта. Окей, Google бота посети, видя страницата, започваме вече да работим с тази страница, за да я вкараме в индекса. Първо правим токенизация. Отделяме текст от HTML кода. Това е интересна задачка, т.е. окей, ние имаме страница, тя си има някакъв дизайн, има си хедър, има си сайдбар, има си долу футър. Въпросът е къде точно е текст. Това е токенизация. Структуриране на съдържание, компресия, защото данните са много и трябва да се пазят по някакъв начин. И съответно имаме индексатори с различни за различни тип съдържания. Т.е. за текста едно, за картинки друго, за видео трето и така. И тук вече влизаме в индекса. Т.е. преди всичко това сме изпълнили, влизаме в индекса. Индекс на база на Google състои от страшно много варианти. Първо имаме чисто текстов индекс, след това имаме инвертиран индекс, мултимедиа, мета-индекс, кеш на документите, кеш на SERP. SERP е Search Engine Result Page, т.е. страница с резултати. Текстов индекс. Какво представлява текстов индекс? Тук имам един пример. Текстов индекс е, така да се каже, набор от масиви със съответствие документ и думи. Т.е. към документ 1 в индекса се пази кои думи съдържат документ 1 и така нататък за всички други документи. Тук съм описал, нали, все едно документ, едно съдържа само първи ред от песичката, втори ред и така нататък. Това е текстов индекс. Какво представлява инвертиран индекс? Това е обратно. Тоест имаме съответствие дума към документ. Тоест къде се съдържа дума 2, хей, така, в кой документ се съдържа. По този начин, според търсенето и формирайки резултата от търсене и включвайки алгоритма,
вече се обръщаме към съответния индекс, който ни е необходим. Тук думите вече са лематизирани, т.е. те са сведени към нейната основна форма. Примерно там бяха две, ръчичките бяха две и свеждайки до лема, до основната й форма, не става, а два. Така. Окей. Това сме с индекса, т.е. по този начин Google или търсачката обхожда целия интернет, сканира го и го индексира. Защо е важно да знаем за индексирането? Доста често, както и колегите, така и приятели, и клиенти бъркат едното понятие с другото. Единият ми каза, аз не се индексирам. Сайта ми не се индексира добре. Викам, какво значи това? Ами той е на трета страница. Тоест това не е индекс, щом е на трета страница, той вече е в индекса. Той не се класира. Това са различни понятия и ви най-малкото вече след тази лекция се надявам много да знаете, нали, вече да правите тази разлика между индексиране и класиране. Тоест това са два различни процеса. Слушам. Аз имам въпрос за текстовия индекс. Забелязал съм, че примерно Google прави някакви синоними на думите. Имам предвид, че могат по синоними да ме намерят. Това как се случва? Смисъл, има някаква тяхна база и ние трябва нещо да дадат. Синонимна база има отдавна. А след апдейт Колибри, което се случи там октомври месец, лятото миналата година, преди можеше да видим кои са синонимите на конкретна фраза, на конкретна дума. Тоест, слагайки това тилда, нали, вълничка, думата и списък всички синоними на думата. Но вече тази команда не показва точно синонимите. Google си има собствена база с синоними. Как може да ги видите? Търсейки нещо, думата, примерно, думата Hotels. Онзи ден го гледах специално тази ниша. Думата Hotels синонима е Accommodation. Говорим за Travel нищата. Google ги отбелява, т.е. той отбелява думата, която не сте въвели фактически. И по този начин виждате синонимите. Да, ползват собствена база. Аз имам още един въпрос. Конкретно за ботовете, когато следят сайтовете, могат ли да писнат всеки сайт без преси с ограничения, дори да има парола? Всеки бот, като следи сайт, примерно, ако има парола в сайта, той може да влезе на него без ограничения? Не, той гледа, той индексира HTML, който си му подал. Не, ако не мога да зареди заради паролата, не мога да се отвори да види. Да. Т.е. той не може да се логне. Да, точно. Да, тя капчета е измислено и за другите. Окей, значи правим разликата между индексиране и класиране. Въпрос всички ли вече разбраха разликата между индексиране и класиране? Да, супер. Въпрос е как да класираме по-добре. Да. Окей, какво се случва от другата страна? Страната на потребителя. Той прави търсене, т.е. какво правят потребителите? Те си решават свои задачи. Всеки потребител идва със своя задача, за да си я реши. Той търси нещо. Той иска да види видео, той иска да си намери хотел, той иска да си купи лаптоп. Всеки идва с някаква задача. Т.е. за нас потребител е човек, който идва със свой интент. Интент е потребност. Т.е. всяко едно запитване е интент, потребност, задача, въпрос, задача, която потребителя иска да реши. Какво се случва, когато потребителя въвежда ключовата дума в Google? Или когато изобщо посещава Google? Първо, с какво устройство си? Дали си през стационарен компютър, през лаптоп, през таблет, през мобайл? С каква връзка си? Дали си през Wi-Fi, мобилна мрежа и така нататък? Всичко това го гледам. И, нали, потребителя въвежда някаква фраза, нещо търси. Той може директно да пита това, което е набрал, или да използва съджести, т.е. Google подсказки. Всеки знае, когато набираме нещо, му излизат някакви подсказки. Подсказки как се формират? Подсказки се формират въз основа на честота на търсенията на конкретна ключова фраза. И съответно вече започваме да намаляме надолу. Google започва да обработва запитването. Ако запитването е много често, т.е. конкурентно запитване или запитване с голяма честота, т.е. страшно много хора я търсят,
Google, за да не прави всички изчисления всеки път, защото това е време и ресурси, най-малкото, той може да пази кеш на, към това запитване. Тоест, той знае, че примерно по запитването Hotels in London, резултати от търсене се замразяват за определен период от време. Това може да бъде един час, един ден или няколко дни. Но ако нямаме кеш на това запитване или сме определили, че това запитване не трябва да бъде кеширано, започваме да го обработваме. Как се обработва? Първо определяме какво е устройството, после geolocation, т.е. откъде си. Защото това откъде си и какво търсиш, зависи какви резултати искаш да получиш. И какви резултати, не какви резултати искаш да получиш, а какви резултати ще сервира Google. Определяне на езика на запитването. Това също е много важно. На какъв език питаме. Тоест, това е един интересен алгоритъм, който е отделен алгоритъм за определяне на езика на запитването. И това се прави всеки път, когато пишете нещо в Google. Може ли един въпрос? Да. В този алгоритъм, примерно, ако е смесен, примерно има латиница, кирилица, как се е по-добре първо да, примерно искаме резултати са на кирилица, по-добре да пишем първо кирилишката дума и после латинските или обратно? В притърсенето няма значение. Най-лошия вариант ще пробвате два пъти. Определяме езика, морфология, нали, след като сме определили езика, вече нали, всеки език си има своя морфология, своя структура. Ако има как да разширим запитването, т.е. Google вече знае, че това запитване всъщност не е това, е друго, примерно както е с Hotels, нали, разширяваме, че това тук е accommodation, booking и така нататък. Определяме тематика и съответно правим корекция на грешки, ако фразата има грешки в синтетични грешки. И след това Google определя какво точно, как да формира страница с резултати, какво да ви покаже. Дали само стандартните органик резултати, дали картинки да ви покаже, дали ви покаже видео, карта дали да ви изкара, някакви други неща, като примерно калкулатор, лайк в калкулатор, умножавате 2 по 3, той ви директно ви пише отговора. Maps, Google Maps, Google Local, нали, това са точки и фирми, които са регистрирани в Google Local. Knowledge Graph, ако търсите някой известен термин или някой известна личност, ще ви изкара отделна секция в Knowledge Graph с информация за личност или за някое събитие. Дали да ви показва AdWords и други разни простоти, които изкарва, примерно шопинги и така нататък. Както и директни отговори, примерно с този калкулатор или ако търсите flights, в някои държави може директно да ви изкара резултатите на Google, които директно се подават на Google с други договорки вече. И ние знаем матрицата, т.е. от какво да състои нашата страница с резултати и по някакъв начин трябва да ги разбъркам по релевантния ред, по алгоритъма на Google. И тук вече се обръщам към алгоритъма на Google, който зависи от доста неща. Най-известните фактори са тези, текстови фактори, линк фактори, поведенчески, социални, хост фактори и така нататък. Страшно много са. Факторите в Google достигат 1000. Те са различни за различни ниши, за различни запитвания и така нататък. Както и за различни държави, дори и градове. Има и такива. Какво представлява формулата? Формулата, естествено, никой не я знае. Хората в Google я знаят. Но фактически формула за определяне на класирането е полином. Полином, който представлява сума от функции с съответни коефициенти. Тези коефициенти са тежести. И вече какво значи промяна на алгоритма? Или се добавят нови функции, или се коригират старите, или се коригират коефициентите, т.е. тежест на всеки един фактор. Какво представляват функциите? Функциите фактически е фактор. Т.е. фактор дали си регистриран в Google Local. Колко индексирани страници имаш. Фактор дали си бил наказан преди. Фактор
дали този сайт, който си купил, фактор, примерно, дали колко пъти е сменен, са сменени хуиз данни на този домен, са сменен собственик или колко пъти е сменен дизайн и така нататък. Всичко това са фактори. Коефициенти K са коефициенти за тежести. Както казах, всичко зависи от нишата. Разделяме фактори на групи фактори. Текстови, линк фактори, поведенчески фактори, социални хости. И по този начин формулата може да е по този начин. И това е група с линк фактори, група с текстови фактори, поведенчески, социални хости и други фактори. Нали, голямото K е нали, общ коефициент, който естествено не важи за цяла група, може и да важи, но всички това са коефициенти. Какво представляват линк фактори? Какво може да казваме към тях? Линк фактори са линкове. Линкове към наш сайт. Давай. Само един бърз въпрос. Може да се каже, че полинома е персонализиран спрямо всеки юзър, защото тежестите са различни за това, което е. За персонализираното търсене, просто когато правих схемата, не успях да вмъкна точно блока за персонализирано търсене. Значи, персонализирано търсене, там историята е много съвсем друга. Т.е. за теб важи, за теб формулата е друга. Примерно пак е полином, но формулата е друга. Примерно, в смисъл, включват се други фактори, примерно посетени страници. Колко пъти си посещавал тази страница, съответно, ако си посещавал много пъти, тя трябва да бъде да отиде по-нагоре. Т.е. това се включва също, се описва в това полином. Линк фактори са линкове. За съжаление, много време в България, нали, SEO-то всичко беше линкове, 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 дай да го спавяме тук, да сложим линк и всички намразиха SEO-тата. Викат, а тия с памеджиите, особено по дизайнерите, особено по програмистите, вие това SEO, за какво е нужно, това Google изобщо не ги чете тия неща и така нататък. Много ги намразиха и с право, защото това на нищо не прилича. Но все пак, това е един от най-важните фактори, който беше в сила от самото начало, създавайки Лари Пейдж и Сергей Брин, създавайки Google, основен фактор беше линк фактор. Какви са факторите? Линк профил, т.е. какви линкове имате, сумарно, формални, анализират се формални параметри. Колко линкове, какви са линкове, окей ли са линковете, които сочат това към вас, не са окей, какво е съотношението, окей към не окей и така да. Качеството на линк факторите, пълнота спрямо конкурентите, т.е. Google сравнява колко линка има ваш конкурент, колко линка имате вие. Време, какво време са получили линкове? Естествено, ако има някакъв линк взрив, линк бум такъв, нали, това много бързо се определя и много бързо се не казва. Разпределяне на линкове, т.е. кои линкове са към главна, към вътрешна и така нататък. Общо взето, скучна история. Анкор лист и други разни неща. Анкор лист, това е списък... всеки ли? Кой знае какво е анкор текст? Анкор текст е точно текста на препратката, която води към вашия сайт. И анкор лист също участва в, групата в Link Factor. Да. Конкурентите как се определят? Колко линка има аз и колко линка има мой конкурент. Как ще определя, че в даден сайт е конкурентен на Ейкос? Значи, по време на запитване, когато потребителят въвежда запитването, имаше точка определяне на тематиката. Определяме тематиката и в тематиката си имаме конкретни конкуренти, които. Към всеки сайт си се отнася към някаква тематика. Може да е обща, може да принадлежи към някакви тематики. Примерно онлайн магазин, той нали, предлага някакъв гигашоп, нали, той предлага разни неща. И компютри, и харти и така. Така, линк фактори. Текстови фактори. Текстови фактори са много интересни. Защо? Защото са тренд в последните години. Тоест, текстови фактори вече започнаха да влияят сериозна роля. Аз с настъпването на Колибри октомври миналото лято, това се става все по-актуално и трябва да обръщаме внимание на това. Реално, как се оценява текст? Има най-различни формули и най-различни алгоритми. TF и IDF са най-прости неща за определяне на текстова релевантност. TF е term frequency, а IDF е инвертиран TF. BM25, това е един
алгоритъм точно за определение на текстова релевантност въз основа на документите в целия интернет или в рамките на нашия сайт. Също така в текстовите фактори средна дължина на думата. Тук вече опираме към семантиката на езика, към морфологията, към спецификата на езика. N-грам е на анализ. Уникални униди 3 грами, т.е. това също е много яко и ние започваме да дълбаем в тази ниша специално за български език. Наскоро присъствахме на лекцията на Наков Старши, който разказваше за машинен превод и той споменаваше доста интересни неща, точно за N-грамен анализ, семантиката на езика и това нещо ни помага в момента да си правим наново наш лематизатор и инструмент за семантичен анализ на български език. Към текстовите фактори също така се отнася много важен тематичен корпус. Тематичен корпус. Тук е за въпрос към вас. Имаме следната задача да определим за какво става въпрос в следните два текста, без да е спомената ключовата дума. За какво става въпрос в първи текст? Мобилен телефон. Във второ? Електронна книга. Тоест, първо имаме по време на разговор сим-карта, слушалки, българско мини, удобен за ръката, операционна система. Това става въпрос за някакъв мобилен телефон. Не е нужно да споменаваме думата смартфон или мобилен телефон. Това е тематичен корпус. Тоест, това са рядко употребявани думи в конкретен контекст. Това е тематичен корпус. Във втория вариант имаме не размаря очите, много книги, PDF и P2 формат и електронно мастило. Ясно, че става въпрос за електронна книга. Електронен четец. Това е тематичен корпус и Google вече знае какво е тематичен корпус и как работи и защо, какво представлява. Тоест, пишеки текст, не е нужно да споменаваме 20 пъти електронни книги, защото ако кажем на копирайтера, напиши ми един текст, който да съдържа в себе си на две повторения на ключова дума електронна книга, той ще ги направи, обаче ще ги направи така, че електронни книги ще се срещат два пъти, обаче думата електронна ще се съдържа 20 пъти, защото при нея има електронно мастило и така нататък. И това е проблем. Но тематичен корпус много помага. Тоест, използваме конкретно описание на продукта. Няма нужда да купете този Wi-Fi рутер, защото този рутер е най-добрият рутер на света. И тук имаме в едно изречение, имаме три повторения на една и съща дума. Опишете характеристиките на конкретния продукт на професионален език и го ще го оцени, защото го може вече с помощта точно на този тематичен корпус. Въпрос за спам, текстов спам. Има едни интересни разработки точно към антиспам филтри и текстови филтри. Как търсачките могат да разберат, че текстът ви е спам? Избягвайки от идеята, че просто да преброим броя повторения на думата в текста. На първата графика виждаме корелация между това как се архивира текстов файл с спам и без спам. И примерно виждаме, че текст с спам се архивира доста по-силно, отколкото един нормален текст. И ние казваме, ако примерно искаме да пишем, даваме задание към копирайтера, казваме, пишеш текст, но аз ще изпитвам много яко. Текстът ти трябва да бъде архивиран не повече от 3 пъти. Защото след това вече увеличаваме вероятността текста да е спам, да бъде идентифициран като спам. А втората графика е един от спам, над спам. Това е един закон на ЦИП за употребление на думите. Тоест думи колко често се употребяват. И тук виждаме точно, че примерно кои са най-употребяваните думи и съответно тези думи трябва да избягваме, да ги повтаряме толкова. Free download и това на английски. На български има също един хубав списък. Ние сме най-добрата фирма, която предоставяме най-добри професионални услуги и така нататък. Ние работим от 10 години и така нататък. Тоест, този списък много лесно се проверява. Така, текстови фактори. Поведенчески фактори. Значи за поведенчески фактори много малко се говори. Тоест, до тук сме разгледали линк и текст. Тези неща влияят. Как влияе поведението на потребителя? CTR, OnSERP.
Това означава CTR. Кой знае какво е CTR? Какво е CTR? Click-through-ray. Т.е. колко пъти хората са кликнали на този резултат, на тази препратка. На график виждаме разпределение на click-through-rate въз основа на заетата позиция. Виждаме, че първа позиция обира най-много кликове и оттам нататък виждаме как се разпределят кликове. Ако имаме аномалии, примерно първият резултат получава не 18%, получава 2%, обаче втори получава 20%. Това за Google веднага е сигнал и той предприема два варианта. Или втори резултат е по-добър от първи с нещо си и съответно трябва да бъде покачен нагоре, защото първият явно не става. Или имаме дупка в алгоритма. Тоест, Google винаги се занимава освен, че да подобрява резултатите, трябва да подобрява. Тоест, да, може би то, втория сайт е по-добър с нещо. Примерно има по-красив снипет или първия сайт е с някакво гадно описание, на което хората не искат да кликат. Тоест, от една страна хората да получат по-добър резултат по конкретно търсене, от друга страна да видим защо втори резултат не беше първи, а първи не беше последен, например. Тоест, това е оценка на качеството на търсене и Google винаги се занимава с това. Тоест, това нещо виждаме, че CTR, тоест това колко клика имате от Google влияе. Тоест не защото генерираме посещения, а защото това е ценно или защото просто другия, който е над вас, не е толкова ценен и съответно ви качва горе. Тоест, ето защо CTR е важен. Да. Различна тежест ли имат, смисъл такъв, в зависимост от това откъде идва този линк, дали е от някакъв сайт, който е нали, по-нависоко PageRank или е по-ниско, различна тежест ли ще има линка, който води към твоя сайт, от различния сайт? Може ли пак? Мисъл, дали някакъв пример в някакъв прост сайт има линк към твоя сайт и в някакъв сайт, който е нали, с висок PageRank, различна тежест ли ще има линка от този по, не, как да кажа... Да, тоест по-силен сайт ще... Гаден сайт те рекламира, може да кажем така. Да, по-силен сайт ще ти даде повече сила. Ще ти предаде повече тежест или така наречен PageRank. Не този PageRank, който всички го мерят от 0 до 10 с зелената стрелкичка. Вътрешен PageRank, който Google не го афишират, но това е така наречена тежест. И това естествено е формулирано с някакво число. Така, какви са другите поведенчески фактори? Bounce rate. Кой знае какво е bounce rate? Bounce rate е степен на отказване. Google го дефинира последния начин. Аз като посетител влизам на вашия сайт, изкарвам по-малко от 15 секунди или посещавам по-малко от 2 страници. Тоест посещавам една страница и седа в сайта ти по-малко от 15 секунди. Аз съм се баунснал. Тоест аз съм излязъл, аз съм се отказал. Това е pull фактор. Тоест аз или съм се отказал, или не съм се отказал. Или продължавам да браузвам, или затварям, натискам хикчето и излизам и гледам надолу другите резултати. Време на сайта, други. Какви могат да са другите? Last click on SERP. Тоест дали мой сайт е последен сайт, който е посетил потребителя, търсейки нещо. Това е важно също така. Тоест, аз може да съм ти посетил сайта, да съм се върнал в резултата от търсене, да продължавам отново. Дори да си на четвърто място, ако си last click on SERP, това е окей за теб. И съответно очакват подобрения. Как се генерира last click on SERP? Как да съм last click on SERP? Трябва да съм с окей сайт, бързо да се зарежда, да ме грабне, да ми хареса цената или нещо друго. Тоест, тук вече опираме до въпроса дали UX, ползваемост, навигацията в нашия сайт или продуктите, които предлагаме, са окей за потребителя. Ето, тук вече тези неща влияят да се млад с кликъл на цел. Окей, социални фактори, всички тия Google плюсчета, Facebook лайкове и така нататък. Трябва да съм активен в Google Plus, което е фикс идея в България особено и така нататък. Това са някакви фактори, които трябва да бъдат спазени.
хост фактори, скорост на зареждането. Хост фактори, това са нещата, които до някъде зависят от вас, до някъде не зависят от вас. Скорост на зареждането, колко бързо се зарежда сайта ви, доказано, че ако сайта ви се зарежда повече от 4 секунди, стечава. Това влияе също така върху краулинг бюджета, за който говорихме в началото. Тоест, ако Google има отделени 10 секунди за ваш сайт, а сайта ви се зарежда 5 секунди, той ще обиколи 2 страници. Ако сайта ви се зарежда 1 секунда, ще обиколи 10 страници. Хост фактори, технически грешки. Аптайм, т.е. колко ако идва бота и сайта ви умира, защото сте с зле хостинг. Възраст и тръст. Примерно върху възрастта няма как да повлияете. Т.е. това е нещо, върху което нямате контрол. И URL фактори. Това бота предпарят български страници от България или отварят от щатите? Може да не е само от щатите, но не ги отварят от България. Значи, обикаляйки, те минават през страшно голяма мрежа. Не е точно фиксирано. Да, не е точно много фиксирано. Други въпроси? Пет минути, окей. Аз съм приключил. Значи, тук съм събрал някои инструменти, които трябва да се ползват. Как да се върнем, нали? Само да го увелича. Фактически това е основната идея. Първо, бота обикаля из целия интернет. Потребителят от своя страна търси. И вече влизаме в алгоритъма и разбъркваме всичките резултати спрямо алгоритъма. Да, въпрос. Аз искам да питам. Тъй като може би не е много свързано с това нещо, но принципно при търсенето могат ли да се използват примерно частици за, на, от или, защото някои казват хора, поне се ви казва, но мен е други, че Google не разпознава тези частиците, които са на, за, от и т.н. Да не ги разпознава, да не ги разпознава начало. Това е много яко въпрос. Разпознавам ги. До някъде. Специално за България. В принцип за други езици, за други популярни езици, най-вече за английски. За България разпознава ги до някъде и това е свързано с разработки точно в семантичен анализ на български език. Доколко ще ги разпознава и доколко ще развива това направление е въпрос, доколко имат приоритет към нашия пазар. Всичко зависи от това. До някъде ги разпознава, до някъде не ги разпознава. Ние наскоро открихме един път в климатизатора на Google. Думата ремонт на покрива. Това е интересна дума. На всички нас е ясно какво представлява това, т.е. услуга за ремонт на покрива. Какво се оказва за Google? Тази дума покрива. Той не разбира думата покрива. Т.е. той разбира, в смисъл той е машина, той разбира това, което му дадеш. Всички за него покрива е глагол покрива. Напиши сигурно ремонт на покриви, с си. Да. Какви трябва да го хване, да го хване, че... Да, тук е друг въпрос. Ти, ако искаш да се включиш с текстови фактор, искаш да се класираш по ремонт на покриви, използвайки думата ремонт на покрива, имаш по-малко шанс. Защо? Защото ти използваш за Google тотално различна дума. Как го открихме това? Го открихме през Google Webmaster Tool, отчета с ключовите думи. Също така може да се открие с... поглед върху това какво удебелява Google. Ако тази дума не се удебелява, значи има някакво да не се даде. Фактически така работи търсачката. Нали, схематично, с кукички. Аз се опитах, нали, за първ път презентирам с прези и така с преливания и така нататък. Надявам се да ви е харесвало. Инструменти. Какви са must-have инструменти?
Google Webmaster Tool. Това е пряко. Да. Има ли време да изясниш тази информация, колко се задържали в сайта и колко ли са? Google Analytics. Мисля, това е прояч, това е JavaScript дескриптор, който се слага на всяка страница в твой сайт и изпраща всички данни в, на сървърите на Google Analytics и оттам вече всичко се пазва. Мисля, това е един от най-употребяваните инструменти за веб анализ. Много там Google Webmaster Tool е must have. Всеки сайт, който имате притежава, трябва да се верифицира и вече там гледате какви са ви грешките, оттам нататък да виждате какви са ви дупките в системата и така нататък. In-house, т.е. това са едни инструменти, които може да си сложите всеки от вас. Това са някои са... фактически това са всички приложения за Windows, Netpeak, Spyder, Xeno. Това са краулери, т.е. вие може да си ги инсталирате на вашия компютър и съответно да краулате ваш уебсайт, сайт на конкурент и да виждате точно някакви красиви и интересни отчети, които доста ще ви помогнат. Xeno Sales Spyder за Mac, някакъв търси. Това са платените с Screaming Frog. И ние имаме един разработен чеклист, за ако искате да си проверите сайта ръчно. Това е такъв Optimization BG, наклонен че SEO чеклист. За адрес имаме една простичка форма, където всеки на принципа на чекбокс. Тоест, имам ли робот с TXT? Да, имам. Съответно с опътвания какво точно представлява робот с TXT, съответно да може да, да преглеждате нещата. Какво да правим с ключовите думи, текстове и линкове? Google Keyword Planner, това е информация от първа ръка, точно какво се търси. Търсите по региони, интересува ли ви България, интересуват ли ви България на различни езици, български, английски, руски и така нататък, всичко си го включвате, каквото желаете. Една обработена база на Keyword Tool е точно продвигатор BG, който ако има въпроси по продвигатор BG, аз съм човек, който може да ви отговори най-сигурно. SEMrush. Значи продвигатор BG може да се каже, че е аналог на SEMrush. SEMrush е един международен проект за анализ на за keyword анализ и research, competitor research, анализ на конкуренцията. Един случай няма България. Наскоро разработихме български лематизатор, т.е. свеждане на дума на български текст до словоформи, заедно с пресмятане на TF, term frequency. Там може да сведете целият си текст до словоформи, до леми. И оттам да видите колко пъти сте използвали тази или друга дума. Първо го, ще го правим, че ни хрумнаха доста идеи след лекцията на Наков старши и ще го правим на ново. Работихме два месеца, поне не сега ще го правим на ново. За линк анализ, ако искате да видите вашите линкове или линкове на вашите конкуренти, Ahrefs или Open Site Explorer. Open Site Explorer е безплатен с някакви лимити, Ahrefs също е безплатен с някакви лимити. За начало са твърди достатъчни. Ами, благодаря ви по теорията на презентирането. Благодаря, минахме по всички тези неща. Деталите са страшно много, факторите са страшно много. Ако Наков реши да направи курс, със сигурност всеки, който желаеше, може да научи там конкретни детали и конкретни неща. Благодаря ви още веднъж. Надявам се да ви хареса. Така, обявявам обяд, знаете къде, знаете как се еде. Моля ви, не прекалявайте, след това ви чакаме на басейна. Колко часа? Ами веднага след обяда, значи по принцип 2:30 беше планирал да кажем 15 минути по-късно. Ще започнем, защото сме с закъснение. И за тези от вас, които се интересуват твърде много от WordPress, по време на басейна, като алтернатива, тук ще има workshop за WordPress, т.е. лектора ще може да ви забавлява, да ви отговаря на въпроси, ще пуснете, ще инсталирате, ще чупите, ще билдвате. Ами... така беше, ами до вечера може би повторение. Къде е лектора? Колко протестират, защо по време на басейна искат вечерта? Защото е много плътна програмата, просто казвам.
Напомням на заявите лайтинг толкова е, 300 толкова и има още място. 10 минути на свободна тема. Може да презентирате за програмата по полета, да се забавляваме. Ами има си в програмата лайтинг. Добре. Аз ви казах, че ви помогна да се пробвам. Веднага след това да се седна. Който е не по-бърни по-бърни. Знаеш ли, хило да вземе камерата, фотоапарата. Това нека се го спре.